Ако сте технологичен лидер, живеете в свят на сложни решения, дълги обяснения и срещи, които понякога се влачат сякаш без край. И вече сте разбрали, че влиянието ви не зависи от знанията ви. Зависи от това как подреждате мисленето си. И сега ще ви покажа модел, който може да промени начина, по който говорите, пишете и решавате проблеми. Още днес. Съществува един фундаментален проблем. Ние мислим подредено, линейно, но говорим хаотично. В технологичната среда това изглежда така. Започва се от детайл, скача се към друг детайл, после малко контекст, после още детайли, после някаква идея, после между другото еди какво си. И в един момент всички в стаята са изгубили картината. Екипите не действат бавно. Екипите действат бавно, когато мисленето е неструктурирано. Има един правилен начин да подредиш идеите си, така че мозъкът на слушателя да ги приеме без усилие. И точно там е решението. Моделът е изненадващо прост и изключително мощен. Първо, започваш с главната идея. Една, ясна, силна. Например, 3 конкретни промени в продукта могат да намалят отлива от потребители с 20%. Второ, подкрепяш я с 3 смислови блока. Тези блокове могат да бъдат причини, стъпки, решения, категории, рискове или пък възможности. Трето, след това слизаш в детайлите. Това работи, защото мозъкът не мисли в списъци, мозъкът мисли в групи, в структура, в логически блокове. Правилната структура означава по-бързо разбиране, а по-бързото разбиране води до по-бързо действие. Как да използваш всичко това в реални ситуации? Първо, в презентации да речем. Вместо ние анализирахме данните, после видяхме една аномалия, после колегата откри, вместо това кажи следното. Има 2 ключови извода. Първият е, вторият е, нека ви покажа как стигнахме до тях. Разликата е между ден и нощ. Второ, в писане, например, в мейли или в Teams. Вместо хей, вчера проверих онзи модел, резултатите бяха смесени, може би трябва да, сега напиши резюме, 2 точки. Моделът може да се подобри с 12%, трите основни промени са X, Y и Z. Ето ги детайлите. Това е езикът на хора, които не губят време. Четвърто приложение. В решения и проблеми. Преди хаос от факти, цифри и интерпретации, сега проблемът е Хикс, причините са А, Б и В, решението е. Това е незабавна яснота. В презентации на сложни идеи, преди технически детайли без структура, сега направете го така. Един проблем, 3 причини защо е важен, 1 решение и 3 доказателства. Това е пич, който мозъкът обработва за секунди. Мозъкът обработва най-добре групи от 3. Това е универсален модел. 3 аргумента, 3 фази, 3 стъпки, 3 причини, 3 резултата. Това не е стилистичен трик, това е неврология. Ако вашата идея няма структура, тя е шум. Ако има структура, тя е послание. Когато мисленето е структурирано, цялата организация започва да работи по-добре. По-чисти решения, по-ясни решения, по-кратки срещи, по-малко объркване, повече действие. Така че яснотата не е лукс, яснотата е стратегия.